Здравейте, хора, чето пасваме Europe до на мен и сега ще ви покажа как да си смените шрифта на текстов документ. Така. Правите си нов текстов документ, отваряте го и вижте моя шрифт какъв е, примерно. Натискате на формат и след това на шрифт. И тук си избирате, примерно, ето има текст. Къде пише? Ето. Примерно този, виждате как пише, както е формат, т.е. шрифт. Примерно може този. Уау! Така де. Тя са шрифтовете. Омага, тук са едни същите. Ще се го оставя на... Ето аз. Да, така. Аз ще се го оставя на този шрифт. Така. Искам да... Опа. Може да ви покажа, направя такива клипове, в които не само ще снимам на игра, т.е. няма само да снимам на Minecraft или нещо такова и ще правя такива клипове. И това беше от този клип. Дано да ви е харесало видеото и чао!